Добро утро! Сега ще ви покажа моите хранения през деня, след като вече съм подготовка официално. Започвам с това. Сутрин на гладно, това е златен оцет. От на Дани. Ябълков оцет с куркума и какво беше още? Не знам. Джинджифил. Тежък. Не знам. Да, вътре има много полезни неща. Може да питате Дани за повече информация какво точно има. И обожавам как винаги надписват ръчно едни такива пожелания. На моя пише здраве. Най-хубавото пожелание, най-хубавия късмет. Сипвам от него по принцип една супена лъжица, но аз вече сипвам на око. След което му доливам вода догоре. И го топля в микровълновата. Тук ми се прави месото в момента и ще видите останалите неща след малко. Малко телешко филе. И може да вземем здрави с тези. Ти снимаш ли тези? Да. Добре. Вкусна. Сега какво ще правиш? Ти приготвя овес и яйца с спанат. После имам скир с ябълка, нямаме скирове, трябва да взема скир първо. И ябълки нямаме, да имаме една. И после имам две хранения с месо и крастави. Не с краставица. А с какво? Зеленчуци. Добре, аз имам краставица. И рис. И оризовки, защото ми тренирам често. Да. Следващата стъпка е овеса. 60 грама овес. Айде един днес, ще те зареждаш. Хайде те! Така. С колкото моливна вода, шегувам се. Трябва да е 120. В принцип аз винаги доливам до 150. Някой път, като ми отпусна ръката, отиваме на 170. Хоп. Примерно. Ще стане много водно. Няма нищо, пак е добре. Да. И после му слагам малко протеин. Малко. От този, който имаме в случая. Една доза. В принцип, ако трябва да съм честна с вас, повече харесвам протеините в залата. Те са на Леврон. С тях ми е по-приятен овеса. Нищо не се взете. Просто разполагаме. Не знам какво ти си взел. Каквото разполагаме, това ползвам. Това е салат. Разбирам. Но не е по-приятно. Няма такова значение. И сега какво? И сега си го бъркам. Бяха изкупили боровинките в Lidl. Да. Значи по принцип добавяме към това ядене. Аз вече на седмица ям без боровинки. Аз последно от лайфа бях се навала едни, колкото да има там, бяха много гадни. Повече не смея. Кашичка. Да. Тук са тия яйцата, домашни. Да, и сега ще стигне. Които? Аз това го правя първо, за да може малко да престои. Да. Колко яйца ядеше? Ям 4 яйца, обаче 2 от тях са само бълтъците. И спанак на око. И спанак да има. Май той спанака ми свърши. Също ти да набера в градината. Ще размениш храненето. Първо ще дадеш това.
газ към Lidl. Добре, че само на 327 метра от нас. Пристигнахме. Само за минута и 6 секунди. Ето. Добре. Ели да Добре, разопакова. За да може да имаме и бородинки, сега ще ги добавим към обедите. Колко грама бородинки ще добавим към обедите? 50. Добре. Спанак. Бейби спанак. И още обед. Сир. Този е малко пътнат. Тя една ги фърляше там от тези, които работят. Зелени ябълки. Петър. Зимни. Ой. И нещо. Не много excited. Да. Стига. Така. И сега си приготвям яйцата с... Много спомен. Не, аз обичам спанак. И е полезно. Сега ще ги пробваме тия. За друг път взимаме от тях. Домашни яйчица. И какво друго му добавяш? Ой, той ще фокусира. Трябва да се застим. По принцип, зехтина е полезен за мозъка. Така. Този, другото не е този, който е в на шишето. Той не го носи мой клиент от Италия. Или просто много преляли за някакъв удобно. Право. Да. Готово. Си? Колко си прецизен. Да ви покажем добавките за използваме в момента. Омега-3. Това го пием всеки ден. Аз по 4 капсули или 2. Креокалин. Наместо креатин монохидрат. От него просто малко повече ме боли стомаха. И главно пием креокалин. Или пие 2 капсули, аз 4. Ашваганда. По една капсула сутрин. Става да пием. Чесън на прах. Скоро го почнахме, но мислим, че работи добре. Не сме се разподавали. За имунитета. Витамин D3. Има много ползи. Като цяло за имунната система и за кости. И против депресия сега самата няма много слънце. Витамин С! По-високо, да. Аз не говоря високо. Ама ние имаме микрофони вече, на те останаха в залата. Добре. Витамин С. По една капсула пиеме на ден. И от това по една. Това е 5000 единици. Това е 1000 мг. И това е. Така ще ям. И
И стигнахме до това хранене. Добре, че Тишо взе и боровинки, защото с тях е в пъти по-вкусно. И така, приятен апетит на мен! Забравих да спомена, че пия и чесън. Сега ще ви покажа, беля си го, след което го режа на малки парченца, да стане като хапченца и го пия, за да не го дъвча заради дъха. Но да, както ти ще спомена, помага много за имунитета и също така много ми помогна да си изчистя лицето. Ще ви покажа снимки после, преди и след да започна да пия чесън. Много съм доволна, препоръчвам на всички. И ето по този начин го пия. Става като хапченца и просто си ги изсипвам в дланта и го глътам с водичка. Следващото ми хранене е скир с една ябълка, като сипвам и малко чия отгоре. И после го разбърквам. И така. Това е. Забравих да кажа, разбира се, започнах с спокойния скир. Къде беше? Тук. Тук експеримент да правиш, не се прави постоянно. Сега ли да пускам? Да. Благодаря. Не се притеснявайте. Сега да видим колко кила си. Въпреки, че не си сутрин на гладно. Не си с 1 тон дрехи. Охо. Ама сутрин на гладно да си 57,5 и 8. Възможно. Здравейте! Тъй като вчера ми свърши паметта в телефона, нямаше как да си довърша снимането на днешното видео. Затова го снимам днес, в неделя, в 6 вечерта. Това са ми двете последни хранения, които не можах да снимам вчера. По 100 грама пилешко филе в кутия. В момента имам храставица и репичка. Имам трите имам. И това е. В тренировъчен ден имам и още едно хранене, което са 5 оризовки, намазани с пестъчно масло. Но те не ми е тренировъчен ден, така че няма как да ви го снимам. Но са просто 5 оризовки с тънък слой пестъчно масло отгоре. И това е. Тъй като днешното видео стана много по-дълго, отколкото очаквах, планирах да снимам и позингът ми в този видеоклип за тази неделя, обаче ще стане за другата седмица. Ако имате някакви предложения за видео за следващата седмица, все пак ще пусна въпросник в Instagram и ще се радвам да ми дадете някакви предложения, нещо, което ще ви е интересно да снимаме аз или Тишо, и също може да го напишете отдолу в коментарите. Също ще съм ви благодарна, ако се абонирате за канала ми, ако харесате това видео и ако напишете един положителен коментар. Или още по-добре, някой полезен въпрос, който да мога да вмъкна в следващото видео като тематика. И това беше. Благодаря ви много, до следващата неделя. Здравейте пак! Забравих да се извиня само за микрофоните. Поръчали сме ги, но се оказа, че са ми докарали с приставка, която е за свързване с друг телефон, не с iPhone. Така че от другата седмица вече се надяваме, че ще бъдем с микрофони. И така, до следващата седмица.